На този етап експертите не препоръчват затягане на контрола заради увеличаващия се брой на заразените с коронавирусна инфекция в страната. В областите с повече болни обаче постепенно се връщат добре познатите препоръки. Мерките не са променени от последната заповед на министра, която е издавана. Желателно е хората, които имат някаква симптоматика, да предпазват другите хора около тях, т.е. да ползват маски. Не е задължително, но е препоръчително, особено когато са на закрито, в помещения, в които се струпват повече хора, в хранителни магазини, в лечебните заведения, детски заведения, домовете за стари хора. Особено препоръчително е мерките да се спазват в домовете за възрастни хора. Тъй като там, знаем, обикновено домовете за стари хора са лица, които са на над 65 годишна възраст, повечето случаи са с някакви хронични заболявания, така че при константиран случай на COVID в такова заведение за стари хора, задължително трябва да се изолира лицето, за да може да се прекрати процеса и да няма инфектирани на останалите, както служители, така и персонал и домуващи. Същото нещо касае и самият персонал. Много стриктно е желателно да се спазват мерките, противоепидемичните мерки, които включват дезинфекция, проветряване, почистване, спазване на лична хигиена, ако е необходимо да се ползват маски и ръкавици. Това са мерките, които се препоръчват най-вече в домовете за стари хора, като тези мерки са също препоръчителни за училища и детски градини. В случай, че имат симптоми на респираторно заболяване, децата не бива да се допускат в училищата и детските градини. Тук вече голяма роля имат и медицинските сестри и фелшери в училищата. С настъпването на есенно-зимния сезон, знаете, освен грипът и в случай и COVID също се присъединява, така че спазването на стриктен сутрешен филтър, т.е. да не се допускат деца в детските учебните заведения, които са с симптоматика. Здравите деца трябва да бъдат в училище и в детските градини, а болните деца да се лекуват у дома, да посещават личните лекари, педиатри, но желателно е да се останат, за да могат да бъдат изолирани и да не се стига до епидемии, пандемии и така нататък. Като това е едното, сутрешният филтър, който задължително трябва да се провежда от медицинските лица в училищата и в детските градини, в самите помещения, сгради, проветряване след всеки учебен час в училищата, в детските градини, при всяка първа възможност проветряване на помещенията, почистване и дезинфекция по-често от обичайното беше двукратно, може да бъде увеличено и на трикратно. Спазване на лична хигиена отново, хигиена на кихане и кашляне, това също е много важно, тъй като знаете, това са капкови инфекции и това е начинът на заразяване. Спазването на тези мерки със сигурност ще спомогне да се избегнат по-тежки ситуации, каза в заключение доктор Мариана Чавдарова.